Майкина също не е. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lupo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lupo. Happy birthday to you. Ja, samen hè? Jij gaat meedoen hè? Ja, maar Is toch leuk? Hè? за най-добър админ и организатор на групата и нашия ролер лидер. Къде го веки то бял химикал? Малко ли мъже има, бе, Любе? Малко ли мъже има? Да. Защото съм много перверзен и веднага го схванам. Всички го схванахме, всички. Да, много обич отляво надясно шутчета. С много обич, уважение и усмивки от последователите на ролер сектата. Да, Пети, Яна, Миро, Алекс, Тошко, Митко, Таня, Боско, Слави, Ники, Добчо, Жоро, Мия, Павката, Ася, Гери, Искра, Живко, Диди, Ванката, Пламен, Люба и Яница. От сърце ти желаем непоклатимо здраве, безкрайно щастие, неповторими успехи, вечно горяща любов, никога не стихваща позитивна енергия, безброй усмивки и невероятен късмет, какъвто имахме всички ние, когато те срещнахме и станахме част от това голямо семейство. Бъди все така неуморим, целеустремен и лъчезарен, защото ти си сърцето в това невероятно общество и всички се радваме да сме част от него и да растем заедно с него. Желаем ти всички прекрасни емоции, с които да ни даряваш чрез ролер сбирките, да ти се връщат стократно и няма как да не бъде малко егоистично. Желанието ни да продължаваш, да ни водиш, наставляваш, събираш и да даваш още други години. Много ви благодаря.